Така. Добре. Здравейте, мили дами. Здравей, Гале! Здрасти, Галя. Започваме една импровизирана среща, в която изобщо не знаем какво правим. Но причината за тази среща е една анкета, която пуснах в групата си. Сега тук ще пробвам да показвам. А, чакайте малко. Така. В групата Орхидеи въпроси и отговори пуснахме една анкета, която, ако мога да си я намеря, така, а, на тема за какво искате да си говорим. И участниците решиха, че най-много им се говори за вредители по орхидеите. Ето това е темата. Вредителите спечелиха най-много гласове. Така че затова сме тук днес да поговорим малко за трипси и за акари. И не съм И за сама, очевидно. преживяването. С мен са Дейси и Ради или Оркидесиас и Джиджи Оркидс. Ей! Чуваме ли ви? Чуваме. Чуваме се. Дейси, дай Ще си три пъти поговорим за ура тези да те чуя. вредители. Ура, ура, ура. Добре. Така, който не знае, това е групата на Деси, т.е. страницата на Деси, където има прекрасни неща. Чакаме психопсиса. И чакаме психопсиса. Много дълъг цветонос има това нещо, между другото. На моя са много по-къси. Най-вероятно няма акари и трипси. Да, а на Деси има ли? По-скоро да, нейния няма, моя има. Не, той няма. И разбира се, тук сега ми се виждат нотификейшените, сори. И Gigi Orchids, които всички познават, без да я познават, всички разпознават нейните орхидеи, защото няма никой друг в Фейсбук, който да има толкова лъскави, големи зелени листа на фаленопсисите си. Всички знаят коя е, само по китката, като я видят. Езо е. Така ли? В смисъл така е. Така казват хората. Да. И след като се представихме, ако са останали още слушатели и зрители на това импровизирано нещо, което не знам как да нарека, темата е вредители. И тук съм си маркирала някакви неща да прегледаме за различните видове вредители и така нататък. Обаче преди да почна, чакай да го... Не, нека да си... Не е грозно нещо. Първо да ви питам, вие, девойки, как си поддържате колекциите? Джиджи, как ти е толкова зелена и чиста от вредители колекцията? Първо нямам чак толкова много орхидеи. Това трябва да се отбележи. Около 150 са, 160, нещо такова. Това, нали, да Второ, разбираш, че е въпрос на да, но от гледна вариации на точка. гледна точка. Така, така е. 150-160 е малко. Сравнение с дамите, които сме на този кол. Така. Другото нещо, което според мен е най-важното ever, е да си карантинирате новите орхидеи. Като дойдат в къщи, първото нещо е да ги отделите от останалите орхидеи за поне 2 седмици и да ги наблюдавате дали ще се развие някаква култура по тях и дали имат някакви белези от вредители. Те са доста така отчетливи, особено от трипсите, според мене. Другото, което правя е поне веднъж годината да ги третирам с парафинов разтвор, защото да, като цяло не е вреден, не е токсичен, лесно се третират орхидеите, просто в банята една по една или навън на А, балкона. Искам И да те да, питам това са нещо, ми профилактика. извинявай, че ще прекъсна. Давай. Какво мислиш за третирането с инсектициди на някакъв период от време, просто профилактично? Какво ти е мнението за това нещо? Защото аз съм малко... хм, Скептична. Ами да, в смисъл, че ми се струва, че растенията първо, че няма да е добре за растенията, второ, че някак си ще посвикнат гадинките, де да знам, в смисъл. Точно така. Като с всяко активно вещество, според мен и с инсектицидите е същото. Ако третираш профилактично с инсектициди, акарициди или каквито и да е, нали, препарати с активна съставка,
определено се изгражда някакъв, не мога да кажа имунитет, но толеранс, може би, към тях. И когато ти потрябват наистина да се бориш с вредителите, не са чак толкова ефикасни. Но Така и че, друг проблем има с сакарите, че няма системен акарицид. Това е, те ако се борим акарите, предимно с акари, при тях няма системен инсектицид, така че освен локалното третиране на листата, там на някакъв период, ето ти го правиш веднъж годината, за съжаление при мен е доста по-често, защото аз ги мия листата, въобще ги къпя орхидеите. Ти къпеш ли ги, т.е. този слой, който си нанесла, отмиваш ли го, защото веднъж годината за мен е супер малко в моята колекция с моите кошмари. да. аз също ги къпя лятото основно и когато съм физически в състояние. Обаче за мен пък къпането то действа като превенция за всякакви Да, и такива. ги смива. Да, това искам да разберат Ради дали ги къпе. С вода? Да. Да, под душа, Не. да речем така, цялата лист. Не. Не, never ever. И, Нямам той, нещо. Тя толкова много ги назобва, че Точно така. те просто светят от само себе си, без да ги Ето, бързите 2 минути да взема, не, 1 минута ще бъде, да кажа, че не ги лъскам листата, не ги бия с нищо, не им нанасям някакви, как се казва, такива лъскави, лакови шайни. покрития, точно така. Единственото, което правя е, че ги туря ужасно много. С всяка поливка, горе-долу 1/4, 1/3 от дозата на препоръчителната доза на тора, който съм си взела. Слагам във всяка Но поливка той и ти е за поливам орхидеи, нали? специално за орхидеи. Не са за домати, Да. да. Става Ако дума, може. че нормалните са по-силни от тези за орхидеи, но ти Точно така. орхидеения също го намаляш няколко пъти, Мгм. за да може Да, да го ползваш пък постоянно. точно така. При мен това се получава доста по-добре, отколкото да помня с коя поливка съм слагала тор. И наистина е по-лесно да видиш просто на етикета след това колко трябва да сложиш, нали? Но трябва да помниш коя поливка последно си правил и затова просто си знам, че за всяка поливка слагам тор, просто много по-малко. Та затова така изглеждат зелени. Обещавам. Деско, ти следваш ли добрите практики на Джиджи? Не мисля, че категорично са не. универсални. Не, категорично не следвам никакви добри практики и то си личи по невероятните Но ми не си нива. личи по цъфтежите. Ти може и да имаш проблеми такива, които ние не виждаме. Ние виждаме само цъфтежи. Само Виждаме хубавото. яки ванди. Ами не, виж сега, аз имам около 300 орхидеи и така ще го кажа, ега някоя да не цъфне, нали? Ако не искат да цъфтят, мисля, че много бързо щях да се откажа от хобито. А, не карантинирам нищо, може би не знам защо. Нямам и място, където да ги карантинирам в интерес на истината. А, имам някакви периоди, няколко пъти в годината опръсквам листата на всички фаленопсиси с парафинов разтвор, за да ги предпазя от акари. Но понеже пък ги поливам и на душа всички, котлеи, ванди, фаленопсиси, без значение, с изключение на много мъничките растения, които са в шестички, ги поливам и този слой се отмива. Отмиват се и акарите съответно, но затова по-често ги парафинирам. Парафинирам. А, парафинирам, да. Но имам и доста ароиди вкъщи и те доста събират акари, така че при мен непрекъснато има акари някъде. Това ми е И въпросът, Деси. Според тебе, непрекъснато. акарите може ли да се елиминират тотално? Не мисля. Не Какво? мисля. Може би, ако въобще всички, да кажем, 400 растения, които имам, ги третирам известно време с парафинов разтвор или с разни други, ползвам инсектициди, които са с някакви масла, а, евентуално да. Но имам и боиздювалови въшки, трипси никога не съм имала, никога не съм третирала за трипси. А, но не, малко е анархия при мен.
Нямам така, постоянство. Добре. Предлагам, ако искате да изброим набързо основните гадинки, които ходят по орхидеите, като ще започна от това, което не си имала ти, Деси. Трипси. Ти си късметлийка, че не си имала трипси. И съм си извадила и така на картинка, за да видят хората какво представляват. И да кажа първо, че трипсите не са вилоскачки. Това са едни съвсем, щях да кажа различни, но всъщност визуално не са много различни инсекти и по групите масово се бъркат двете. Масово някой като види в чинийката на орхидеята или на дъното на кашпата скачащи някакви щъкащи гадинки, решава, че има трипси. Така, имаме 10 минути да приключим, между другото. Така пише. Безплатния зум е толкова. На бързичко, в следващите 10 минути, разлика между трипси и вилоскачки. Трипсите основно може да ги идентифицирате по пораженията, които нанасят. А пораженията, които нанасят, са на цветовете. Основно цветовете изглеждат като такива едни как да кажа, по-тънки. Ръбчетата са едни по-тънки и обезцветени на цветовете. Отделно в някои от формите си, ей тук може би, които се виждат, аз съм виждала, при мен са били оранжеви, но мисля, че може да са и други цветове, там някакви ларвички. Има на гърба на цвета, на гърба на цветчето. Има ларвички. Венчелищчетата и чашелищчетата стоят на едни чертички тънички. Смукани, такива, като изсмукани пътечки Да, по като тях. изсмукани на пътечки по тях, точно така. И другото, което е характерно, е, че те си снасят яйцата в най-младото, най-крехкото листо. И съответно листото стои на едни бабунки, на едни, като все едно вътре в него има някакви топченца, а съответно когато гътта се излюпи, тя си прегризва пътя, за да излезе и листата пък стават на едни като чертички. И понеже листото е младо в началото и е мъничко, свитичко, тя примерно прави малка чертичка при изгризването на пътя си навън и после като порасне, тая черта тя остава 100% сте виждали листа, които седат на едни големи дебели черти. Да, симетрични. Симетрични. Да, това е, защото като е било малко листото, това като си е грискало пътя навън е направило такава, нали, чертичка и след това като се е разтворило листото, се получава това, нали, тия дъги. Така че трипсите те си личат основно по външните белези. Иначе визуално са много дребни, изглеждат ето така и разликата им с вилоскачките, чисто на външен вид е, вижте какви... Острото дупе. Основно това правя разликата. Имат един такъв острички са отзад и също като се движат, не се прегъват, седят едни такива твърди. За разлика от вилоскачките, които като си вървят, първо, че те стоят в почвата и второ, като се движат, все едно като завиват, телцата им леко се огъват. Някой е прекарал доста време да ги гледа животинките. Наблюдавала съм ги, като съм ги борила. Нямат крилца. Месеца. И да, разбира се, трипсите са летящи насекоми, вилоскачките не летят, като посегнеш да ги пипнеш, отскачат. Те затова са вилоскачки. И са на дъното на саксиите стоят основно. Как да разбера колко минути имаме до края? 6:36. Стоят на Да не забравим, че вилоскачките са полезни. Да. И че не е нужно да се третира нищо и да се убиват. Те са полезни. Да, когато са твърде много е гадно и може да се позасуши растението, за да се понамали популацията им, но в общия случай те са полезни, така че не е нужно хората да ги убиват. И да се шокират, и да пресаждат, и да вадят, и да поливат с препарати и така нататък. Добре, нямаме време, затова давам на Деси любимото акарите.
Основни външни белези. Ах, тук какви са гадни. Нали ми виждате екрана? Да, Виждаме да. ти. Много са гадни, да. Виж какви са красиви. Основното при акарите е, че не може да ги видите. Нали? Това, което се вижда при акарите, са пораженията от тях, които има понякога някакви... Аз, между другото, никога не съм имала такива пайжинки. Не. Защото на много места съм чела, че отдолу на задната страна на листото се образуват едни тънки паяжинки. Значи аз толкова много акари всякакви съм имала в колекцията, обаче паяжинки никога не са правили. При мен Не. правят и пайжинки и ги виждам с просто око, червените малки гадове. Те са, Червените са най-гадни. може би са различни, да, и мисля, че ядат с различна скорост, защото акарите, които съм имала аз, са някакви такива много бавни. В смисъл, чувала съм за изядени растения буквално за дни от други хора, а при мене си дъвчат месеци. Бавно, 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 ама си има, нали? Но отнема много време, докато поразят едно растение както трябва. Да, добре. Акарите се борят с акарицид. Това не са насекоми, това са акари, паячета, и се борят с акарицид. Инсектите, т.е. трипсите и разни останали, дето ходят по орхидеите, се борят с инсектицид. Различни препарати, които се купуват от агроаптека. Или се прави парафинов разтвор или някакъв друг разтвор с масла. Принципа на борба с акарите е, че се прилага листно тънък мазен слой, който не трябва да е твърде мазен, на повърхността на листото. Блокира се достъпа до кислород на акара и той просто се задушава от този мазен слой. Като трябва да се внимава да не се сложи твърде много, защото може да се задушат и самите листа, т.е. спорите им се, да се прекъсне достъпа до кислород и до тях. Аз така го разбирам. Да се запуши просто. Те имат устица, нали, горе, всъщност от долната страна на орхидеите. Имат устица, откъдето диша растението. Съответно, ако прекалиш с парафиновия разтвор, просто запушваш и тези миниатюрни устица и няма как да диша растението и започват много неприятни лезии по листа. Да, и отделно, ако има пряка слънчева светлина, пораженията стават по-големи, защото тези масла буквално изпържват листото. Нали, това е в случай, че И все оставиш на пак... слънце да съхнат. Да, и дори нали, пак на засенчено, когато има някакви масла по листото, е по-рисково за тях, отколкото ако няма, така че трябва с много така внимание да се подхожда към тези масла, защото аз, например, съм ползвала а, лимонцит и още един такъв препарат имаше с портокалово масло или грейпфрутено и общо взето хич не им се отразяваше добре, особено на дендробиумите листата винаги опадаха от тези препарати. И затова Целите листа. да, целите листа, специално дендробиумите нобиле, като ги напръскам с лимоцит, след една седмица хвърлят всички листа. Просто ги съсипвам. И парафиновия разтвор към момента се оказа най-ефикасен и за катлеи, защото акарите поразяват и катлеите, въпреки че изглеждат листата им супер дебели и невъзможно да бъдат нагризани. Но ако бъдат оставени 2 седмици без да се погледне растението, да се измият листата, нанасят щети върху много твърди, зрели листа на катлея. Основният проблем с тези нагризвания е всъщност пренасенето на гъбични бактериални заболявания. И Всъщност. да не говорим за вируси. Вирус. Да, да. Но това са други две теми, дълги теми, да. Момичета, аз предлагам, понеже има минута и половина, докато Zoom ни каже, че не можем да продължим, аз предполагам, че можем да спрем, да си направим запис и да си направим нов кол. Така ли? Да, да.
Да, еми добре, значи ще го направим в две части. Да е полезно за някой. Да си продължим. Дайте Не, обратна връзка. не, виж сега, просто ако е останал, ако все пак някой е решил, че му харесва, има възможност да се случи и второто. Ако не са се отказали на първото. И Добре, накрая ще казвам, Каре. сумаризираме информацията, в крайна сметка, така. Ами да, в смисъл малко по-подробно да поговорим, защото примерно аз за карите по катлеите, всъщност имам доста кари по катлеите и се вижда къде поразяват. И тъй като нямам сега снимки, аз и след малко няма да имам снимки, но мога да обясна, но нямаме време, затова предлагам да приключваме и да се включим отново. Точно Добре, така. айде, Добре, сега очакваме. само не знам как. Сега ще видим. Просто трябва да спра. Да, може би от тук. Добре, спирам. Идваме след малко пак.